изказване на Кирил Петков, предложението за меморандум и разпределението на регулаторите? Ми, какво да ви кажа по тази тема? Виждам, че някой иска да си делне държавата по един много екзотичен начин, мога да кажа. Видяхме, че колегите обичат да се бутат в регулаторите. Тук госпожа Котоклиева ги засече на някои маси в интересни срещи. Нали, как се бъркат в независими регулатори. Виждам, че интересът е много голям. За мен е абсурдно в някакъв меморандум, нали, както го нарекоха, да има желание за подялба на съдебната власт. Антикорупционни агенции, съдебна власт. Това е нечувано за мен. Нечувано. Нали, аз смятах, водихме тези разговори с колегите преди това и мислих, че те се шегуват, че наистина ще пускат да си делнат съдебната власт, да си делнат службите. Виждаме всичко вътре. Няма нищо за хората в това нещо. Нали, това си разбира се. ГЕРБ да си преценяват, ние сме казали, че не участваме в това. Няма нищо за хората. Има само делкане на служби, делкане на прокуратура, делкане на съд, делкане на антикорупционна агенция. По-близо ли сме до избори при това положение? Не мога да ви кажа, това си е решение на ГЕРБ, СДС, ППДБ. А те вие да как ще се противопоставите на това делкане? Ние ще се противопоставяме с това, че няма да подкрепиме това делкане, съгласно Конституцията, където има блокираща квота 106 гласа. Ние в делкане няма да участваме. Благодаря.